12 градуса е температурата в Шумен в момента, а влажността на въздуха е 46%. Атмосферното налягане е 1004 хектопаскала, което е по-ниско от средното за месеца и се движи равномерно. До края на деня времето ще бъде облачно, а валежи не се очакват. Вятърът ще е слаб от юго-исток. Максималната температура ще бъде 14 градуса.